Къде да? Той на там иди. Къде си? Дърви, не? А? Ела по-насам. По-близко до това, до водата. Да. Така ли? Да, айде хвърляй. Дай кот. Не знам какво трябва. Не знам какво трябва. Кот, дай ми. Ха-ха-ха. Не карате за камък, бе. А? А? Тук ли искаш да разкамък, бе? А? Да. Искам да дадеш от трета кокава. Дай такова. Рамо. Къде ти го взема? А? Къде да ти го взема толкова голям? Бираме да дейно ли? Хайде.